Това е Opel Frontera, поне долната част на Opel Frontera. Най-евтината в страната, която успя да намеря. Почти няма никакви проблеми. Има си климатик, който не работи. Ел стъкла, които почти винаги работят. Преден диференциал, който е свален, защото имаше доста проблеми. Както и заден диференциал, който има доста по-малко проблеми, но все още е на самия джип. Има спирачки, които почти ги няма, да кажем. Трябва да се сменят накладки, поне предните, задни накладки на ръчната спирачка, задните накладки, които са на самата спирачка, са си добре. Кажем, волана няма особени проблеми, освен едната част на кормилния механизъм. Седалките вече нямат проблеми, защото съм ги ремонтирал. Те са доста голям проблем при фронтерите. И така, сега ще ви покажа какво ще се случва с тази машина, за да стане подходяща и за офроуд, и за каране зимата най-вече. Но взета е за офроуд. Както се вижда тук, има доста масло текло и днесната задача ще бъде да се смъкне всичко. Предполагаме текло от изходящото масло на турбото. Един от вариантите ще трябва да се поизмие. Обаче първата идея е да се свали картера и да се види, се смени уплътнение, т.е. ще бъде силикон всичко. Предният диференциал е свален, защото имаше доста стабилни проблеми с единия лагер. Ето това тук е, което ме притеснява за кормилната уредба, леко понатича. От тази страна е доста по-плътно прибран. Така че ще трябва да видим какво става вътре, предполагам някакви лагери или нещо, този сорт се е счупило. Това е предния мост, който беше пълен с доста вода и кал, благодарение на счупения лагер, който седи от тази страна. Ето това са остатъците от лагера. В общи линии това е лагера. А това е семеринга. Доста обещаващо. Тропаше като без лагер тропаше. Това е по-големия проблем, е тази полоска и не толкова карето. Ами ето това. Това е доста изядено. И проблемът е, че не съм сигурен дали стават от Frontera B, защото от Frontera не намирам. Това после.
Вече съм свалил картера. Той е всъщност на две части. И сега трябва да си купат 10 такива. Те са с доста гадна резба, т.е. с доста гаден камък. И се наложи няколко от тях да бъдат премахнати с бургия. И това е резултата. Поне се извадиха. И другите са една идея по-дълги, обаче искам да ги смена с нормален камък. И затова ще трябва да се купят съответно 8 и 8 като сила на болта, т.е. като здравина. Така. Продължаваме с чистенето, монтирането и се надяваме да не тече оттам, защото не ми сваля пак. Можеше да смъкна и гредата отдолу. Смъкнах я след като прецаках два болта и реших, че ми трябва повече място. Малко по-късно се сетиха, но то, който няма акъл, крака има, така че в случая ръце. Двигател отдолу изглежда чудесно, вижда се бутала, работи и всичко как се трее. Понеже с долен разпределителен вал и вала се вижда, изглежда чудесно и то е в добро състояние, няма признаци на претопляне и такива работи, така че поне на двигател май съм улучил. Следващ ден от смяната на уплътнението на картера, т.е. на силикона, трябваше да купа някъде около 20 болчета, да сменим вида болт. За моя радост нямаше абсолютно никакъв вариант за подобни болчета. Даже и ако стае 5 и 8 вместо 8 и 8. Ама за картер се надявам да няма проблеми. Макар че са доста по-слаби. На едното, да кажем, че са добри като размер. Това е по-дългия болт. Другия обаче трябва да го режат доста, което е супер неприятно. И шайбички съответно.
картер е сложен. Сложих от старите болтове, поне на тази част от картера. Другите въобще не ми харесаха. Надявам се да държат. Ако нещо не ми хареса, ще ги сменям с други по-подходящи. Може би са твърде меки 5-8. Пък картер, надявам се да държи. Видим. Следващата част е смяна на дифтунgia, част от маслената система. И надявам се следващото, което да направя е да монтирам предния мост. Вече готов за подвизи. И съответно без вода вътре в него и кал. Пък да видим. Чува се какво да кажа за завърших, защото и това е тъпо. Следващия епизод второ. Кажеш нов розбор, който също така работиш. Ще снимаш клип. Добре. Това е всичко от мене. За то клип ли бе? Какво да е? Защото този епизод не е баш, Или да не казвам нищо. Това е всичко за сега. Очаквайте съвсем скоро. Не, ще кажа, че това не е единствения проект, по който се работи. И че има изненади. Това е всичко за сега. Лайквайте, шервайте, сабскрайбвайте се. Видите още от приключенията с фронтерата и още други проекти има, които са в момента в гаражите, които са доста интересни. И накрая какво кажа? Peace! Уза! Какво кажа накрая? Всички си имат нещо за накрая, бате. Не знам какво да е. Йоло, бате. Йоло, бате. Няма какво да кажа за накрая.